Ултра Машини, ден трети започва с отиваме да си измием зъбите. Много е готино това местенце. Аз реално сега го виждам как изглежда. Е, там сме ние, там е Ицко. И вижте, ето тук са баните и тоалетните. Всъщност тук са мивките от тази страна, от другата страна са баните. Някакво супер готино. Аз този начин на живот някак... Ходил съм тинейджерските ми години, супер много ходихме на палатки. Обаче на такива къмпинги и работи съм ходил, може би с майка ми много, много... Един път, примерно, и на не чак такова яко място. И сега съм впечатлен, то със сигурност има още 1 милион такива места из България. Много яко. Абе, тук си има басенче. Вижте, ценички. Басенчета. Тук е някакъв рай, бе, бате. Ние сме там, буквално сме там. Тук басейн, лудници. То е нещо страшно приятно. Пасивото. Какво беше? Опознай родината си, за да я обикнеш. Има страшни местенца машини, страшни. Тук си сплащаме нещата, но вижте как изглежда целият комплекс. Вие го видяхте от дрона, но... И ето тук информация. Много готово местенце. Супер! Трупаме точки. Тръгваме си от Поликраище и искаме да ви споделим един интересен факт. Бяхме в една бензиностанция тук и си говорим, че обикновено в бензиностанциите хората те изнервят или нещо не се случва както трябва. Тук печагите бяха най-готините в тази бензиностанция. Човек, който зареждаше, беше някакъв супер отзивчив. Защото ние зареждаме дизел и зареждаме AW, което е някакво нещо, което се добавя допълнително. И не бяхме много наясно кое какво. Той човек така добре ни обясни. Вътре дамата беше някаква супер любезна. Най-яката бензиностанция. Следващата стъпка е отиваме към Шумен. Имаме там няколко много интересни исторически обекта. Ще видим кой от тях ще успеем да посетим, кой от тях е отворен и какви впечатления ще съберем от там. Шериф Халил Паша Джамия, известна повече като Тумбул Джамия, е мюсюлмански храм, който в миналото е бил разположен в централната част на град Шумен. Впоследствие с изместването на централната градска част, джамията остава в югозападната част на града. Комплексът на джамията се състои от основна сграда, двор и пристройка, състояща се от 12 стаи. В основната си част молитвената зала представлява квадрат, в средната част е осмоъгълник, преминаващ в кръг, който завършва със сфера. Дворът на джамията е известен като аркаден, заради формата на сводовете пред 12-те стаи, които го обграждат. Минарето на джамията е с височина 40 метра. Лена ми е интересно да видя, но все пак 500 години сме били с тези хора, трябва да и почитаме и тяхните религии и неща. Та да, няма да влизаме, защото има нещо като молитва. Но да, айде да... Да, виж, има по стените, по камъка, са си... написали някакви неща. Какво значи това? Пишете в коментарите. Това от дясно и това от ляво. Какво значи тези символи? Да научим и ние нещо интересно. Bay Road to Bronze. Гледаме се пак да пазим тишина. Се махаме от тук. За да не създаваме неприятно впечатление. Да, ако имате интерес, може да дойде. Да, трябва да се измиеш, да влезнеш, да се събудиш. Да. Входни такси имат. Може да видите. Тук минаваме покрай пивоварната в Шумен. Пиеме ли по една биричка?
стигаме пред Шуменската крепост. Ще я кога е? Мале, 12 век преди новата ера. То може би най-добре ще е да извадиме дрона тук. Но вижте преди, пред дроново, как изглежда. Ето я картата. Ето я схемата. Защото тук е бая голямо. И дед си вика, ние да ви говорим и да ви разхождаме, по-добре е да го видим. По-добре е да го видим от птичи поглед. Виждам, че там са сложили разни осветления. Сигурно вечер е някаква еротика. Основаният преди 3200 години град Шумен наистина е люлка на богатата духовна и материална култура. Доказва го историко-археологическия резерват Шуменската крепост, който се намира в парка Шуменското плато на 3 км от центъра на града. В специална експозиция в музея, разположен в непосредствена близост до крепостта, е представена историята на Шумен. Шуменската крепост е много добре запазена и е най-значимият исторически археологически обект на града. Според изследователите, тя е построена на 4 платформи в ранната и късна античност, а по-късно в средновековието е била разширена. До 15 век градът е бил именно тук, но след кръстоносния поход на Владислав Варненчик и Янош Куниади през 1444 година крепостта била разрушена и Шумен се установил на сегашното си място. Тук е супер епично, но и супер горещо. И често казано, много се радвам, че направихме дрон кадри, защото от дрона го виждаш по съвсем друг начин, отколкото тук. Но пък си е много приятно и да го разгледаш. Ще тук е Римска улица. И да се разходиш. Малко да слонината да проплаче. Време е за сканиране. Осем от 10, бейби. Мемориален комплекс създателите на българската държава. Дайте. Създателите на българската държава, известен също като 1300 години България, е архитектурен комплекс, посветен на 1300-та годишния на създаването на българската държава. За да се качите до него, трябва да изкачите точно 1300 стъпала. Мемориалът пресъздава важни моменти от българската история от 7 до 10 век, изградена от 8 бетонни тела, оформящи две полузали. Композицията се намират фигури на българските владетели – Аспарух, Теревел, Крум, Омуртаг, Борис I и Симеон I. Най-голямата скулптура е посветена на създателя на българската държава – хан Аспарух, който е на кон. И забива меч си в земята и изрича думите – тук ще бъде България, под това небе, на тази земя. Ето ни тук при Мадарския конник, долу. Нагоре е пълна улица. Кой се е качил там, бе? Кой е правил тая ниша там? Тук сме към пещерите. Натам ли си? Чай ден тук е по. Ще се къпеме от извора на нимфите. Тук мисля да снимаме някакъв хорор филм, приятели. За съжаление му се вижда края. Ако не му се вижда, ще жде много съмнително. Падай, тук е много хладно, аз мисля да остана тук. В хладилник. Ето, че е време да сканираме. Десетото. Десет, бейби, първите 10 обекта. Yes. Едно страхотно приключение да обикаляш различни места, някои от тях да подозираш за тях, за други не. И смятам, че
това е първата крачка за много хора да се надъхат, да отидат, да видят, да посетят различните страхотни места от България. Пътувайте, посетете, бъдете. А ние сега отиваме към Долище, към Тариуса, към Варна, морето, сините вълни. Колебая се, кое е най-хубавото нещо от това, че пристигнахме тук. Едното е това, че си взех душ, чувствам се нов човек. Но вижте, другото също е доста силно. Значи искам да ви кажа, че аз от 10 минути тук говоря по телефона и много ми харесва на къде отиват нещата. В смисъл, аз май ще оставам да живея тук. Значи да продължавам тук с много сериозните проблеми, с които имам. Пожелавам на всеки един от вас, мили хора, да имате все такива проблеми и това да са ви най-тежките проблеми. Имаме тук чист телешки суджук и смес свинско и телешко. И на мене в момента проблема ми е кой от двата ми харесва повече. Живи и здраве! Направихме се една брутална разходка тук, из Долище. Трябва да си намери приятел, че той няма още месец, както виждате. А аз си намерих стол, който е масажира. И мисля, че няма да се тръгна тук аз. Мисля, да, че... Той смята да се... Мисля, че влоговете приключват Супай. Тук, защото аз оставам тук да живея. И аз не те малко с отворотка. И всички се облъдят? Всички се облъдят. Майка, много ми е хубаво. Добро утро, уши. Коля, че какво става? Ти си като някакъв бедуин. Уши не си бежи. Сега ще направим маска. Леле, ще седнеш на Тариуса на стола на масажче. Бате, няма какво да го мислиш. Направо ще го пръснеш. Аз на този стол се пръснах вчера. Уши, някой от нас. Ние спахме тука. Ицко се прибра, прес остана в къщата. Нотариусчето не му започва поредния ден. Аз тук отиваме днеска към Варна, към аквапаркче и към други водници. Отиваме вечерта, живи и здрави, към Лунара Бич, което е едно заведение на един мой бивш колега, което искам да видя от известно време. И така, ще видим. Здравейте, машини! Тук приключва нашето предизвикателство да посетим колкото се може повече обекти от 100-те туристически обекта. Като последният обект, който трябваше да посетим, беше Казанлъшката гробница. Между другото, направи ми впечатление, че тук за нея са направили някакви много готини анимации от Yetel и за някои от другите има такива. За съжаление, обаче ни се налага да тръгнем по-бързо, отколкото предполагахме и няма да може да посетим Казанлъшката гробница, но и като цяло ние си бяхме направили нещо като предизвикателство. Мале, това наистина е много готино. С цялата история и така готина визия. Може да го разгледате между другото в апа на Yetel. Но да, като цяло ние си бяхме предизвикали да посетим 25 обекта в рамките на тези няколко дни, които пътувахме. Навъртяхме над 3000 км, но успяхме май основно да посетим колко имам аз 11 на моя акаунт. Колегите може би и те имат толкова плюс-минус един, но честно да ви кажа, беше изключително разнообразно приключението и това беше може би най-приятното от цялата част. Имаше обекти, за които знаехме горе-долу какво ще видим, имаше и обекти, за които не подозирахме какво ще видим. Срещнахме се с много интересни и готини хора по обектите, такива, които изключително много им харесват това, което правят и такива, които като че ли не са чак толкова заинтересовани. Но със сигурност бяха много приятни моменти и искам изключително много да благодаря на Yetel, че се включиха като подкрепа на нашата виртуална ваканция, тъй като добавиха нещо уникално в цялото ни пътешествие и ние така или иначе може би щяхме да минем през известна част от тези обекти, но със сигурност не през толкова много. Затова обаче искам да надъхам вас да посетите такива обекти, тъй като
Пътуваме много често в чужбина, опитваме се да отидем къде ли не по света, но всъщност в страната ни има толкова уникални и готини места, а пък има и страшно готини хора, които ще познаете по тези места. Та, благодарности на Yetel за подкрепата и благодарности на всеки един от вас, който остана до края на този епизод от виртуална ваканция пътуването. Нещата обаче те първо продължават. Приятно гледане!